Днес ще сравним 6 популярни 18 мм остриета за макетен нож. В теста участват Total около 1 евро, Vizent 2,50 евро, Topmaster около 3,50 евро, Green Bosch 4,50 евро, Olfa 4,90 евро, Stanley около 5 евро. Ще проверим кое острие е най-добро като ново и кое ще запази най-добре своята острота след еднакво натоварване. За целта ще използваме професионален бест-тестер, който ще измери обективно остротата на всяко острие. След това всички участници ще преминат през еднакви изпитания с ВЛПП, гипс картон, медна тръба, стоманени скоби, а накрая ще измеря отново тяхната острота и ще сравним резултатите. Ще оправдаят ли по-скъпите марки своята цена или по-достъпните модели ще поднесат изненада? Нека започваме. Total. Да видим резултата. 150 грама. Следващият участник Vizent. Как ще се представи? 225 грама. Total води към момента. Topmaster Professional 100 грама излиза на първо място. Green Bosch 75 грама. Olfa 100 грама. И Stanley Fatmax 125 грама. За тестовете използвам специално изработена установка с постоянно натоварване от 2,5 кг, която осигурява еднакъв натиск при всяко измерване и свежда до минимум влиянието на човешкият фактор. След това всяко острие преминава през абсолютно еднаква последователност от изпитания, като извършва по 3 рязания на всеки материал. Започваме с ВЛПП, което е сред най-често срещаните материали при ежедневна работа. След това остриетата режат медна тръба и стоманени скоби и накрая следва гипс картонът, който е значително по-абразивен от ВЛПП-то и натоварва режещия ръб повече. След направените тестове, нека отново измерим остротата и отчетеме резултатите. Total 625 грама. Vizent 550 грама. Следващият участник Topmaster Professional 225 грама. Bosch 525 грама. Olfa 300 грама. И последният участник Stanley Fatmax 600 грама. Този тест не е спонсориран, всички продукти са закупени от мен и са тествани по една и съща методика. След като приключиха всички тестове, нека разгледаме крайното класиране.
На първо място се нарежда TopMaster Professional с крайна B стойност 225 грама, което е най-добрият резултат в този тест. На второ място е Alpha с 300 грама, което също демонстрира много добро запазване на острота. Трето място заема Greenbosch с 525 грама, след него се нарежда Vizent с 550 грама, на пето място е Stanley Fatmax с 600 грама, а Total завършва теста на шесто място с 625 грама. След като разгледахме всички резултати, може да направим няколко интересни извода. В този тест TopMaster Professional постигна най-добър краен резултат с най-ниска B стойност, следван от Alpha. Останалите участници също показаха различно представяне, което ясно демонстрира, че по-високата цена не винаги означава по-добро запазване на остротата. Разбира се, този тест не определя кое е най-доброто острие при всякакви условия. Той показва как се представиха конкретните тествани образци при една и съща методика, едни и същи материали и еднакви условия на изпитване. Възможно е при различни производствени партиди, други материали или различен начин на работа резултатите да бъдат различни. Ако видеото ви е било полезно, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала и да напишете в коментарите кое острие бихте искали да видите в следващия тест. Благодаря, че гледахте и до следващото видео.